Здравейте хора! Аз съм Майнкрафт 2000 и днес ще играем Майнкрафт, както виждате. И ще напишем някакъв шейд, за да направим нов свят. И почваме. Да видим къде сте наспални, в кой байл. В байла, където има свеча. Ей, вижте, също сме като на остров, ама. Не сме. Ай, събирам дърво. И хора, очаквайте някъде в някои от клиповете на Майнкрафт, когато ще се развиваме в тази поредица, очаквайте да дойде някой гост. Рав 2456 ще участва в някои от видеята на Майнкрафт. Да знаете, да против. Добре, да събираме още малко дърво. Седем. Събира само той дърво и спирам. Сега да се го правя на планкове. Ти си разпланка, окей. Малко пръчки. Ейте. Айде 12. Тък ми остана 24 на 20. Така. Една кирка, за да може да изкопаем такова малко камък. Хе-хе. Чак толкова ли трябва да копам, за да ми даде такъв камък. Ху, ще направим една тактика, да му да минаваме. Ще минаваме на път. И някой път очаквайте да има стримове. Някой ден ще направим 24 часов стрим. Но ще е по-малък, защото няма да сме до 24 часа. Сега от сутрин до вечер някъде. Ма няма да е доста скоро. За сега се правя само клипчета. И също да знаете, че сега правя но първия си клип. Защото един приятел ми каза за това приложение Мобизен, ако искате и вие го изтеглете. За да снимате видео. Да си направим нещата. Я видим колко му става. 9. Ну, добре. Ще се той се стара такива, да може да се схаби. Също се бия с тях, докато не се искат. А, я вижте, кокошки там има. Майче, тук ще ядем само пилешко. Усещам. Агнешко, де. Така. Хора, вижте на какво попаднахме. Вау. Това изглежда много яко. От, от, в следващия клип, който ще правя, няма да снимам на тази поредица. Ще направя нова Minecraft Swan. Някои от вас знаят какво е Swan, защото са учили английски.
И да, намерихме кол. Това е много добре. Ама не е добре, че намерихме зомби. И пътите. Умряхме. Гаче. И няма да се излезем. О, ябълко. Овча. Е, това е първото ни умиране. Защо света е толкова жесток? Сега трябва да 5 минути да се намери нещата и ще изчезнат. Трябва да се кача на някъде работа. Ето и добре. Ма да се... Не съм се качвал на коп. Майче сме там. О, небесно е падането. Yes. Аз мислих, че не е пуснал път. Уа, тук е много странно. Как е много странно? О, тук е скелетон. Не малко зомби! Бебе зомби! Бебе зомби! Нема нараня, бебе! Нема нараня. И хора, струсете лайк бутона и се сабскрайбнете за мен. Защото ако не го направите, ще е много тъжно за мен. Zato, моля, ако искаш да ми помогнеш да се изхранвам, моля ударете по един лайк и сабскрайб. Благодаря. Да скупаем коса. Хора, усещам, че като видях две зомби, мисля, че може да има зомби спаунер. А, добре, събрахме. Ма хора, нещо това е много странно. Как е пораснал точно? What? Пусти предложите с пестера. Не, няма да отчем надолу. Ето. Само ще впъм. Много гадно. Още кол. Сега ни трябва много кол, за да може да направим факли и да го ползваме за печката. И хора, ако чувате нещо странно, това е моята код. Той ли си точно до мен и мърка? То мърка ти. Садур. И хора, мисля да приключвам с клипа за сега. Утре. Не утре, ама в следващия клип ще продължаваме да кейваме и да видим какво ще ни донесе тази пещера. Добре, ударете един лайк, струшете лайк бутона и се сабскрайбнете за мен. Ако пак не ми знаете името, ще го казвам отново. Аз съм Minecraft